Здравейте! Аз съм Милена Иванова, а това е подкастът Неуморимите, създаден в партньорство с Капитал. Неуморимите е една мечта за това, какво може да сме ние, каква може да е България, благодарение и поради нас. Неуморимите е подкаст, в който разказвам истории, през разговори с най-обикновени, необикновени българи, пръснати по цял свят, прескочили безброй препятствия по пътя си, успели и успяващи. През поделените истории, Неуморимите е един разказ за България. Такава, каквато е и такава, каквато може да е. Защото всички ние сме България, без значение къде сме. Добре дошли и приятно пътешествие! Здравейте отново! Днес на гости са ми двама гости, за които слушате от известно време. Добре дошли в Неуморимите на Яна и Алек заедно, пълнокръвни, многопластови герои, чиято история не може да бъде разказана, ако историята на Яна без Алек и неговата без нея някак си няма да е пълна. Затова, като си мислех за този разговор, заключението ми беше, че трябва и да ви събера. Добре дошли отново. Благодаря ти, Алек. Объркахме програмата тотално, но на снимки, нали знаеш? На снимки е така. На снимки е така. На снимки е така. Добре? Яна, здравейте. Здравей, Алек, как си? Значи няма да се караме днес, нали? Или ще видим? О, не, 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 може, нямам енергия за... Добре. Аз в подготовка за тази поредица от разговори се срещнах с всеки от вас по-отделно. Съвсем нарочно исках да чуя отделните истории и да чуя как всеки от вас говори за другия и колко се препокрива и колко се различава в неговия свят и нали, си е написал неговия филм. Но добра новина, има обща линия. Има обща линия. Така че, откъде да започнем? Започваме от тук. Яна. Една реплика. Много си красива. Това не съм го казала аз. Някой друг го казва. Та помниш ли го този момент? И дай да разкажи ми го наново. Тоест, аз го чух не от теб. Да, от да, да, знам. Така, аз не съм говорила за това. Няма така да кажеш. Да. Не, аз ти казах, че просто беше любов от пръв поглед. Но това беше първото, което той ми каза. Да, как спомням си шапката му, очите му. То беше малко като филм всичко. Беше изведнъж, както беше някакъв общ план. Аз виждах, нали, Стоян, който ме извика и каза, ела те запозная с моя малък син. И аз отивам изведнъж в близък план. Да. Но зима, виелица... Ами, беше много студено, беше заледено, супер много сняг имаше. Аз бях със 7 пуловера и просто само си мечтаях да се прибера. И полет над Куковиче гнездо, което е една доста тежка. Хич не ни беше тежка. Беше като празник за театъра, защото някакси беше едно от тези неща, които ти се случват в актьорската кариера веднъж на 5 години и се радваш, че е дошло времето да ти се случи. Така че беше абсолютен празник. Просто представлението още беше много ново и беше около 3 часа и половина. Примерно. И наистина имаше някаква такава странна еуфория, защото за първи път доста години насам щеше да се играе и на Нова година и всичките актьори... А това беше на Нова година? Това беше на 30 декември. А на 31 играехме също, нали, вече да. И там празнувахме Нова година след това и някакси беше... Преди е имало такава традиция в Народния театър, но Сашо я възобнови и беше за първи път от много години. Всички наистина имаше някакво такова много превъзбудено усещане и празнично. Много празнично беше. Но това звучи толкова романтично в момента. Ама то не си беше то така. Ето не е ли? Аз не отидох на други ден. След това идеята беше той да дойде на Нова година, пак да го гледа и да остане, нали? Но той не дойде. Да. А ти тогава ми каза, че към този момент всъщност си бил много хвърчащ. Да, до срещата ми с Яна бях много хвърчащ. Много хвърчащ. 30 декември промени... Тряс. Вятъра спря. Светкавицата и вятъра спря. Аха, добре. И какво там насетне? Чакай сега. Аз ти обещах, че ще ти кажа. Яна, какво ми каза за теб?
В думички, така, с вас думички. Нали? Много думички маркирах. Така, да видим. Безрезервно доверие, двупосочно, лекота, принципен, чувство за справедливост, по-силно от егото му, гледа ме в една посока. Това ми каза. Къде е твоето его? Как оценяваш егото си? И как оценяваш това на Яна? Не, че да си ги мерим, ама. Тя Яна няма никакво его, според мен. Или ако има, то е някъде... То си е някъде... Тя си знае само къде е. Защото... При Яна няма аз. Не съществува аза. Яна някак си позволява на всички хора да имат усещането и чувството, че са съсъздатели на това, което тя измисля, това, което тя създава. Реално погледнато. И ти в един момент чувстваш като колаборатор на цялото. Независимо на каква позиция си, независимо каква ти е функцията. И то готиното при Яна е, че те успехите сами говорят за себе си и няма нужда тя нещо да се тупа в гърдите и да се провъзгласява за вижте какво прави, какво постигам. По-скоро отново е тук това, по което си приличаме, че действаме и действията ще бъдат съдникът, реално погледнато, поне така си мисля. Та за нея егото аз не съм го виждал. Аз може да имам някакво его, но аз не съм много убеден, че някакси... Наскоро някой ми каза, че... Трудно е актьор да няма его, си мисля аз. Така, не, най-вероятно имам, ако трябва много сериозно да дефинираме какво означава его. И дали това означава аза да бъде на пиедестал в твоя си личен живот и да си мислиш, че ти сам нещо правиш, че ти сам създаваш нещо, което е много грешно разбиране, защото всичко е teamwork. И това някакси го наблюдавам много сериозно в... Много обичам тенис на корт, гледам и документалните филми, нали, на Netflix, Breakpoint, и това неимоверно уважение, което има тия тенисисти един към друг, което не е някаква поза просто. И първо един към друг, второ към щабовете и към екипите си. И ти трябва да цениш екипа си, отбора си. Независимо какво правиш, дори да е нещо толкова, нали, самотно като писането на книга, не че съм го правил, но съм писал някакви неща. Накрая ти трябва някакъв отбор от хора. Трябва ти добър редактор, трябва ти добър двигател, трябва ти човек, който да те провокира, трябва ти човек, който ти направи го ти на корист, трябва ти екип, който да помогне това нещо да стигне до света, да разберат за съществуването му. И примерно мисля, че с Яна двамата сме осъзнали, че ние сме част от различни отбори в дадени моменти. И по различни, не двамата в различни, ами всеки проект си има свой отбор и си елаборираме и си работим заедно. Така че това е зелото, не знам. Просто беше към теб, помагле. Виж, препокри се, добре. Да, ще го чуеш и в моя разговор с нея в последствие. Така че да, добре. Отличен 6 седнете. Добре. Алек продуцента, Яна режисьор, сценариста. Яна ми каза, че на старта на Доза щастие сте били с 20 000 лева. Сега аз имам понятие от бюджети в киното, дори и от български бюджети в киното. Не говорим за американски, но все пак. Каква е лудостта да тръгнеш с 20 000 лева и да си мислиш, че можеш да стигнеш до края? Да. Бюджет е над 1 000 000 лева. Накрая на деня бюджет е над 1 000 000 лева. Добре си ги обложил. Поздравления. На филма. Да. Trial by fire. Да, събрахме си готин екип и, нали, аз ти споменах и в нашия разговор за това, че заедно с съдружника Ники успяхме да се преборим и имахме много готини хора около себе си. Голяма лудост е това, никога повече не би го направил. С 20 000 лева да се убедя, да вземем решението, окей, местим се от Англия в България, дават ни 20 000 лева. Но тези 20 000 лева отключиха нещо много повече от самото измерение на финансовия аспект. Те отключиха нашата вяра, че други хора ще повярват в идеята на този филм, в каузата, която стои зад него, в мисията, която стои зад него. И щом успяхме, и то даже не беше, ние даже не се опитвах да направя нещо питчинг на тези наши приятели, нали, Наско и Диляна. Аз просто им разказах по бански, докато пихме бира, ние сме съседи на караваните, им разказах просто
какво искаме да направим, какво искаме да постигнем и какво ни спира, колко е трудно. Тоест правя, хубаво, да, ще ви дам 20 хиляда, за да помогна. Ама няма да го комуникира с това много, няма да го кажа на хората, дам 20 хиляда и имате от нас 20 хиляда и ще си търсете другите. И аз отивам при Яна след това и викам, Яна, имаме пари. 20 хиляда, почваме го. Почваме го. Отключи това да повярваме ние в възможността да убедим и други хора и да го направим. Тоест, тук е, нямаше значение дали тия пари, даже в един момент нас, дали ще ги даде или няма да ги даде. Да ги разбира се, каквото си обещал. Ето отворената врата, нали? Отвори вратата и ти... Едно повярвахме, че наистина може да стане. Mm-hmm. Да. Добре, ролята на продуцента и на режисьора, тази сутрин в колата дори водих спор с моя продуцент по тази тема, но да. Често са в конфликт. И той в първи момент каза, не е вярно, аз после му казах, е, даде, ама А, Б, В и то, да бе, права си, ние, нали, прави сме, но често са в конфликт, единия иска перфектната картинка, другия има бюджет, то хубаво, нали, от 20 до милиона, ама се, милиона пак е твърда граница, в един момент свършваме. Тоест, на къде отиваме, че често ситуацията ескалира, има конфликт. Понякога говоря в глобален, нали, в историята има глобален, може и да има обаче. Напуснали режисьори, уволнени, напуснали продуцент, смяна. Историята как го менажирате вие двамата, защото вие сте и семейство, и екип, където ти трябва да си в един момент лошото ченге, в някои ситуации. Защото когато говорих с Яна, тя ми каза лекота. Спомена ми за един изкуствен сняг, предполагаме било при 40 градуса температура. Но беше горе на Витуш, трябваше да ги качим горе на Витуш, аз мисъл. Мина, чувам те, знам защо го задаваш този въпрос. Аз също принципно също съм свидетел, като актьор имам над 30-35 проекта вече, т.е. работил съм с много режисьори и продуценти, бил съм свидетел на всичко. Яна има над 20 проекта като актриса, така че и тя е... Не са толкова много, бе. В IMDb пише толкова. А пък вече да не говорим, казано, да не говорим вече и за театралните проекти на Яна. А Google каза, че имате и карта. Да, благодаря, Google. Ние с Яна... Имаме 4 късометражни, един документален и 2 пълнометражни филма, ако не се лъжа, до момента. Имаме си доста работи. Ние не сме имали нито един спор за финансова гледна точка. Аз да съм спирал, да съм възпирал нещо или Яна да не чуе какви са притесненията на продуцента. Кой понася на това напрежение? Ма няма напрежение. Не, има тежест. Това е отговорност. Като става въпрос за финансови, винаги Аля ги понася. А, така. И вкъщи също. Па няма, това окей, аз ги понасям, но има нещо между нас двамата и съответно вече и с другите мои съдружници или копродуценти, с които работим, които осъзнават нещо много важно за Яна и за екипа, който тя събира на едно място. Това, че е оператор, сценограф, костюмограф, художниците, които трябва да взимат решенията, откъдето ще дойдат и финансовите аспекти. Да, понякога слагаме някакви ограничения, понякога казваме предложете вие, но когато някой от този екип иска нещо, той не го иска просто е така. Той е в името на филма, а за мен филмът е над Яна, за мен филмът е над мен, за мен филмът е над всеки един от нас. Ние всички работим в името на филма. И за да може той да се чувства добре и за да може той да извърши своята функция, ако Яна и Марти ми кажат, че имат нужда от вишка и сняг и 4 петиции, скай панели или си колко наброй, и ми кажат, че им трябва, значи им трябва и от там моята работа като продуцент е да намеря решение и да намеря начин да го осигуря. Или да се съберем с други проекти с продуцентите и да вземем решения. И съответно, когато ние имаме проблем, продуцентите, както се случи в Диада, събрахме се с Ваня Райнова, Ники Стоичков, аз, лайн продюсър Росен Игнатов, асистент режисьора Иван Коцев Джовани и Яна, събрахме се в една стая. Ние ги събрахме. Ние продуцент събрахме останалите хора и казахме, гайс, имаме супер много проблеми. Не можем. Давахме всичко. Имаме огромен проблем с парите. И не ни решава проблема дали да си спестим един осветител или 2 панела, или ние трябва да срежем ден. Аз съм така, да че Диада е снимано 17 дни, нали? Къде да режеш? Ние трябва да срежем цял един снимачен ден. Не един бус, един диван, 5 рокли отгоре, 7 дубъла на дрехите.
Възможно ли е това нещо да се случи, Яна, Марти, Джовани? Ние имаме нужда. Ако кажете, че не може, ще помислим от там нататък. И какво се случи? Те се погледаха и казаха, няма проблем. Ще го измислим, ще го нагласим. И те намериха решение на проблема в този случай. Тоест, ние имаме е такъв процес, винаги сме имали. А до щастие там има много лоши примери, защото каквото са поискали се го получили, защото не разбирах и толкова много тогава. А то ще отново... да ми откажеш ли? Това искаш ли? Не, бе, и аз се скарайте така. Омръзна ми, от 5 минути стоя изправена, не мога повече. Слушам, могате се. И аз се скарайте така, на етап. Не, така че при нас процесът е много различен. Обаче аз забелязвам нещо в моята продуцентска компания, вече сме трима съдружника, с Боби и с Ники. И не знам дали аз ги увличам или всички сме увлечени в идеята, че ние ще опитаме да направим това, което режисьора иска, колкото и млад да бъде той. Mm. И работим с млади режисьори, където подхождаме по подобен начин, ние избягаме спорове и скандали. Има нещо, което трябва да се правят взаимни компромиси. Mm. И това е някаква методология, по която ние ще работим и искаме да работим по този начин. И ако успееш от самото начало да убедиш тези хора и те, ако нямат някакво брутално его, защото някои по-младите режисьори имат по-голямо его от по-опитните режисьори на моменти, но то това идва от липсата на опит до голяма степен и е някакво компенсаторно, да там вече е нашата работа, вече психологически да намерим начина да... Но това всъщност аз не съм се замислила, ме кара да се замисля за фактора доверие, който при вас го има натурално, защото... А в обичайната ситуация, в какъвто и да било екип, доверието трябва да се изгради. Тоест, защото това, което ти ми казваш сега, е буквално почти мотамо, каквото чух от нея, като се видяхме. Okay. За описанието на процеса. Тоест, пак се препокрихте. Ей, ще помисля, че сте се наговорили. Майтап, майтап. Но... А не забравяй, че ние не си говорим толкова често. Да. А, я кажете за това, дето не си говорите, спите в отделни стаи. Да. В различни часови диапазони. Така поддържаме интереса един към друг. Гостуваме си, правим си свиждания. Да, правим си. Алекс, мога ли ти дойда на гости? Заповядай в покоите ми. Вие като... Коя стая си? They are royal highnesses. Еми така е, разбира се. Така е. Това е, защото... Е, защото не може да се справим с децата си. Mm-hmm. Затова е. Mm-hmm. И защото, когато се опитахме да наложим, все пак, нали така, сме твърди родители, и да наложим някакви правила, се озовавахме в спалнята с двете деца върху нас и такова абсолютно неспане, което мен ме съсипва, аз не мога да не спя. Mm-hmm. И в един момент просто му казах, Алек, съжалявам, се жертваме тук още една-две години и си ги разпределихме и сега един с едното в едната стая. И детската стая е свободна за приятели. Mm-hmm. А понякога се събуждаш, лягаш на едно място и се събуждаш на друго място. Да, да, да. В различни конфигурации. Така... Не, просто преместване нещо дразни някое дете. Някой се мести друг. Не, ние често спим в детската стая. Зарязваме ги понякога и един от нас отива в детската стая. Да. Но детската е взета, ние имаме текучество на хора. Да, ние постоянно вкъщи се вървят хора. Ето сега се обади едно наше така приятелско, от приятелско семейство дете, което помага и с децата, живя при нас по едно време. Сега ми се обади точно преди да почнем. Каза, може ли да мине да си скъпя? Защото са ми спрели вода. Да, може. Да. И така. Имат си ключове хората, отиват си. Комьюнити, хей, ето е темата отново. Ето е темата отново. Добре. Каузите. Значи, аз познавам Алек от Възвишение. Тебе те познавам, всъщност, лично. Много не ме познаваш. Лично те видях, нали, защото аз дори като визия, когато дойде на едно наше парти пред коледно. Но аз много чета. Телевизор вкъщи няма, новини само когато е света се разпада, тогава за момент включваме. Прочитаме и пак излизаме. И на мене интереса ми към вас всъщност е от няколко неща, които се случиха през годините, които просто са ми направили, преминавайки покрай мен новината, са ми направили впечатление. Впечатлението ми там, което наистина казах, аз с тези хора трябва да говоря, защото нали аз тук искам да паля пожар, искам да направя пироман. И
беше това, че вие заемате позиция. Аз не мога да оценя. Обикновеният човек не винаги може да оцени за какво всъщност иде реч в един конфликт. Но въпросът е, че вие заемате позиция. Казвате, аз съм Алек, аз съм Яна и аз мисля това. И го заявявате публично, без да ви е страх. Нали, мен това ме впечатли. Като нещо, което особено в сред творците тук не е обичайното. По-скоро е изключението. Се опитвам да бъда много дипломатична. Mm-hmm. Как ще палиш пожари, откъде... когато си дипломатична? Само ето така. Говорейки с вас, нали, довеждайки вас, добре, изкарвайки ви. Та, не, очевидно. И аз си говоря разни работи. Но откъде идва това безстрашие? Не знам, аз пък не знам. Не, то не е безстрашие. То, да, е, то е естествено действие с цел противодействие на някакви малумни идеи, малумници. Uh-huh. И то е да си speak up your mind. Да, знам, да, аз... някак сега също не мога да си представя пък как, нали, човек просто си мълчи, нали, и затова аз не би го определила като безстрашие или пък, че сме супер смели. Може да си смел, когато някакси има нещо, което трябва да направиш и знаеш, че, как да кажа, трябва да преодолееш някакви неща, за да го направиш и да бъдеш смел. Ние нищо не преодоляваме. В смисъл, ние просто така се живеем. Тоест, това си не мислим за нас, че няма... че има какво да загубите. Това ми казваш. Еми да, тоест... може би така, защото какво смисъл, какво да губиш, някакси ти... Някой дни те харесва заради твоята позиция. Да, аз мисля, че аз примерно не се притеснявам това, че... Тоест, ти си актьор, може повече никога да не те поканят за роля, по-добре, например. Аз не бих работил с хора, които пък се реагират по такъв начин. Тоест, това е здравословно за нашия живот. Ако някой не желая да работи, защото ти имаш определено мнение, аз пък не искам да работя с много хора, защото нямам мнение, честно казано. И аз затова отказвам много неща, защото не искам да работя с някакви разкрачени типчета. Типчета. Типчета, много гадна думи. Много тъпа, отвратителна дума. Не знам дойде ми и прозвучава отвратително и е перфектна за много голяма част хората. Така че да, няма, аз не знам. Преди известно време там се бях срещнал с една жена, с която ме познава от по-малка, нали, така, от момента, в който завърших училище, вече почнах се занимавам с актьорско майсторство и тя ми каза, еми ти от малка си беше чешит. Ага. Обаче аз пък никога не съм имала такова усещане за себе си. Ама после като си анализирах, върнах се назад, ами да, била съм си, в смисъл, никой не може да разбере, що напуснах младежкия театър, никой после не може да разбере, що напуснах народния театър. И всички казаха, извинявай, ама малко, какво толкова искаш или нещо подобно, да, беше имаше такава нагласа, нали, какво повече искаш. Ма то не е да искаш повече, ти просто не си съгласен с някакви неща. И... нещо, което ти ме върна в детството ми току-що с тази история. Че аз като малък също в някакви предмети и часове просто си заявявах някакви неща, да, които си ги вярвах и... Кой и си... предмет беше? Всички. Не, може би, само... и по математика ли, извинявай? Точно наука Там не съм спорил със сигурност. Там се опитвах да бъда обаятелен към преподавателици. За да ти пишат по-високи оценки, ли? Да мине четворката. Но да, това е много интересно, да. Да, да, понеже сме около културата все още, Народен театър, младежки, така нататък, напуснала си. Ние си говорим с теб в нашия си разговор, така че част от това вече го знаем, но какво ви липсва тук? Какво бихте искали да видите в сектор култура, сектор, как да го нарека, което някак си не ни се получава към момента? Култура, честно казвам. Мисля, че то... не, наистина така е, защото толкова много вече в един момент, как да кажа, културата стана страхлива, зависима, че тя изгуби качеството на тази дума и смисъла на тази дума. И въобще не на самата дума, ами на същината на това, което би трябвало да бъде културата, на същината на това, което е била културата преди. И като се върнем назад и видим, нали, как...
как кажа, ами преди точно хората от културата са били тези, които правят палели. И правят промените, и палят пожарите, mm-hmm. и се обединяват едни с други, а сега ние сме толкова разединени, че няма абсолютно никаква култура. Да, има просто обслужване на някакви собствени, как да кажа, цели, които не са свързани с това културата да върви напред, а са свързани с това едни хора да си взимат заплатите и няма абсолютно нищо бунтарско в цялото това нещо. За мен културата трябва да бъде бунт. Иначе ти просто обслужваш нечи други интереси, а не са. Защото аз не мога да си представя как ти занимаваш с изкуство, но това изкуство е... Нека да бъдем угодни на всички. Това не е изкуство. Да, много съм съгласен с теб. И точно това е, което ти казваш. На времето, кои са били? Били са Вазов, Каравелов, Ботев, мисъл, интелигенцията, писателите. В днешно време имаме наистина удобни хора. Изплашени хора. Аз да добавя само към това, макар че няма и нужда да добавям към... Си представям просто някакси да сме малко по-обединени, поне в очите на Европа, за да можем някакси заедно да строим повече мостове, особено в киното, да няма чак такова разединение, ами да има подкрепа. Това е начин, по който ние можем да покажем на Европа и те да осъзнаят, че е готино да се работи и с нас. Румънците на времето са се подкрепили супер много, тази френска-румънска вълна. Харесват, не харесват филмите един на друг, някакси са обединени в това нещо и се промотират и навън. Защото, айде да не се лъжим, ние индустрия нямаме. Мисля, 5 филма и двама човека ги гледат тия филми. Нали, тук ме се в градите, тук 100 000 зрители, 40 000 зрители, 120, 150 000 зрители. Това са толкова смешни цифри на фона на... Ако направим едно сравнение с Литва, където е по-малко населението, обаче 10% от населението, 10% е мотива на артхаус филмите. Така че, нали, тук на 6 милиона... Добре, да споделя един личен мой, без да назвам имена, но бяхме на една постановка, бяха ни подарили билети, няма да спомена театъра. И ние двамата стояхме и наистина искахме да излезем, при което Иван, защото то беше толкова пошло, беше толкова, то не е култура, а е халтура. И е Софийски театър с име. И Иван в един момент ми каза, не излизам само от уважение към колегите, но бяхме готови да стане, но бяхме само ние двамата с тази реакция, защото всички около нас се смееха. И им беше забавно. Тоест, ние сме го докарали до хляб и зрелища. Но зрелища в този зрелищен... Къде се объркаха нещата? Аз не знам колко са объркани или винаги имало глад и някакси ние не се умяваме да възвисим народа в културен аспект и нивото пада. Не, точно така. Според мен телевизиите зададоха един толкова лош модел, пошъл и на продукции с ниско качество, на точно това да гледаме нещо и да чоплим семки, за това бързо зрелище, което е, за което и ти говориш. Според мен най-голямата вреда идва от това, защото хората стоят вкъщи и наистина гледат телевизия и ние някакси ги научихме да нямат нужда от качествени. Не, ние да е. Да. Добре, ама имаш доста качествени сериали в последните години в България, имаш доста качествени продукции в платформите. Те са някакъв абсолютно, да, не, те са абсолютно нищожен процент от всичко друго, което се бълва по телевизиите. Да, ти говориш за някакви псевдо играчи като реалити предавания, които са много кофти. Да, говоря за това, говоря и за продуценти, които правят епизод за 6000 лева. Има един такъв, който доста активно сваля нивото. Но виж, от друга страна, комерса винаги си е... Но ти говориш не за комерс, ти говориш за нещо много по-кофти. Комерс е хубаво нещо, комерциалното е хубаво. Ние имаме нужда говори, Не, ние имаме нужда и то е хубаво нещо. Комерс, ти говориш за пошлост някаква в момента, доколкото разбирам. И за нещо, което е унизително само по себе си, което е карал да се почувстваш неловко и неудобно. Което принизява публиката. Да. То за мен е обида към публиката, ами защото... но публиката не ѝ прави впечатление. Защото имаше един период, в който публиката влезе точно на такива постановки и започна сама да ги търси и съответно започнаха да се предлагат се в по-голямо. Но виж сега, има нещо положително. Това е, че ние наскоро бяхме на новата премиера на Александър Морфов на И все пак животът е прекрасен. Мастерпис. Мастерпис. Позиция ясно заявена, актьорски. Може да ходим да се учим от колегите, да си записваме
определени неща, защото са брилянтни по тази режисура и сами по себе си. И това за напред няма да има никога билети. Важните спектакли също са пълни. Това също трябва по някакъв начин да му, да му дадем кредит и значение. Това беше следващия ми въпрос. Ти не си ми чал записки, това обаче го подкара. Извинявай. Ей, Алек, днеска си пълен отличък, не знам. Такъв ли беше в училище, четвърта помадена? Не, виждаш. Как знаеш, да? Ти не си била с мен в училище. Да, нали си ми разказва. Но бях добър ученик. Да. По определени предмети. Но да, има. И отново, абе, вие много се покривате, защото ето какво е записано тук. Като говорихме с Яна, тя всъщност успя да види и светлина сред мрак. Билетите за представления свършват бързо, частни продукции, които са много успешни, желани и гледани. И ти ми го казваш същото. Браво на вас, браво. Много съм доволна, но да, така че има някаква светлина. Има. Въпросът разбира се, че има. Как може тази светлина да, винаги имаш, да преодолее тъмнината? Ето това е, защото винаги имаш и двата примера. Нормално е това. Това да. Се случва в цял свят. Просто процентно трябва да се надяваме, че едното... Ами това зависи от малко от образователната система отново. Връщаме се малко към необходимите реформи. Ние от 14 години са сменени над 11 министра на образованието. Mm-hmm. Колко парламент сме сменили? Те за последните две години са примерно 6 минимум. И следователно няма някаква консистенция, няма нито една реформа в образователен аспект. Докато ние не интегрираме по-активно културата и спорта, защото за мен много върват ръка за крака културата и спорта, докато не станат по-основна част от образователния процес. Защото има индивидуални, това си много напоследък си говорим, виждаме индивидуални училища, директори и учители, които правят усилия огромни. Училища, в които са били и Карабашлев, и Господинов, и Анжел Родел, и хора такива, наистина писатели, които могат да будят хората. Цитирам тези, защото те наистина са впечатляващи ми по себе си. На времето Алек Попов, мога да го прости, също обикалял доста училища. Тоест има го това, но това е много малко. Ти как да ги разчекнеш тия трима човека или още пет човека, или защото Яна също ходи по училища. На цялата страна. Това са хиляди училища. Реформа адекватна за култура. Ами за мен, виж, каузите са ми моите лични. Образование, култура и оттам благотворителност. Защото или благотворителност и доброволчество, защото парите са едно, но времето и някой да го свърши също е. Тоест някой може да има пари, друг може да има време, което може да даде. Така че и двете са в тази категория, но това добре ни довежда всъщност до разговора за каузите, който за мен тук е, събирайки вас двамата, аз мисля, че и затова казвам, единия без другия нямаше да е това, което сте като краен резултат. Да поговорим за каузите. Аз съм си нахвърляла фундации, работите с фундации от другата страна, Заедно в час, за доброто, Сидър, Даная. Доза щастие започва като кауза всъщност, т.е. това ви е мотивацията. Как избирате каузите, защото отново разпознаваеми лица сте, чукат ви на вратата, сигурно съм нон-стоп. Как избирате кои каузи и трябва да си управляваш и календара, не можеш да казваш на всички, да, очевидно. Да, това е трудно, това е много трудно. Това е нещо, което това мисля, че най-трудно се справяме и това още нямаме някакъв добър отговор с някои от фондациите, с Заедно в час. Мисля, че аз работя с тях от, може би, поне 7-8-9 години. Ти също малко след това стартира доста активно да бъдеш част от фондация Заедно в час. Тя там си е равен достъп до качествено образование за всяко дете в България. Там всеки трябва да я припознае. Абсолютно всеки човек трябва да я припознае. Иначе повечето фондации, за мен е много важно да разберат точно с какво се занимават и какви са им целите за напред. И ако е, например, дом за деца, да отидеш да видиш този дом за деца, независимо в коя точка на България се намира, за да припознаеш тази каза като своя, да видиш отношението вътре какво е. Защото има фондации, които не са толкова легитимни, не са толкова честни и справедливи, за колкото се показват. Това е като с хората, добри хора, лоши хора, добри фондации, лоши фондации, но ние си правим проучването и съответно ние легитимираме тези фондации чрез нашето присъствие и участие в тях, ние им даваме допълнителна легитимност в обществото, но запознаваме се активно с тях и за всяка от една от тези фондации, които избори, аз мога да ти говоря с часове. И това е защото просто припознаваме много дълбоко това, с което те се занимават и ни
ние просто сме късметли, че можем да сме малка частица от това да им помагаме, а те са инструмента всъщност. Ние използваме тях като инструмент, който да направи добрините. И нашата работа е да запалим повече хора и да бъдем посланици на техните дейности, действия и виждания и мисли. Това са чести срещи с тия фондации, често общуване с тия фондации. Аз лично съм почетен член и имам някакви различни титли, които често казвам, но не си ги знам, защото от Сидари, от Даная си забравих какви са ми титлите, често казвам. С УНИЦЕФ работим също много и доста активно. От другата страна е фондация, която ние наследих. Валя Каролева наследи след като майка и Весела Тотева си отиде. И в управителния съвет сме и с Яна, и с нейния съпруг Александър Каролев. И Валя е председател, мисля, че така се водеше. Така че това си е... Няма значение. Важното е, че ние тези всички тези каузи ги припознаваме. Те имат много синергии и са пряко свързани една с друга. Нали, в последните години сме срещнали с Яна прекрасни хора, които се занимават. Дали ще е с синдрома на Даун, дали ще бъде с по-възрастни хора около Алцхаймера. Мисля, толкова много хора и фондации. И истината е, че наистина не можем и в един момент ти трябва да сложиш някаква граница, но пък това не означава да не се запознаеш с дейностите и действията на другите фондации. Това, което правим е да говорим на наши приятели. Често споделям за фондация с синдром на Даун, защото се запознахме с едни невероятни хора. От Варна бяха, нали? Във Варна живеят, има детенца с синдром на Даун, направи се една невероятна фондация, щастливи се правят много за дечицата в цялата страна, които имат този синдром. И ти искаш и с тях да се идентифицираш, и на тях да помогнеш, но кажеш, не мога да работя с тях, но мога да разказвам за тях. И моето сега споделям за тях и някой ще чуеш и каже, а това е моя кауза, аз мога да се припозна с нея и той да бъде полезен там. Тоест ти не можеш навсякъде, наистина трябва да избираш и в момента сме на прага на лимита, където сме избрали точно тези фондации и ще се фокусираме там, защото ако вземем още 2-3, това означава, че ние няма да бъдем полезни и на тези. Но запознаваме се с другите фондации и каузи и разказваме на нашите приятели. Трябва на вечеринки, на събирания, преди момента, в който се натърлян като всички хора заедно, да си всеки малко да сподели за нещо, което да се опита да запали другите хора, искрица от другите хора, те да си го припознат като своя. Ти каза, че когато избирате филм, т.е. когато ти мислиш за филм или двамата, идеята не е само да разкажете една история, а винаги гледате послание и каква цел над историята има. Как избирате или как се ориентираш ти в... Не знам, то само ме избира някакси. Нямам, ето сега ще седне и ще направя филм за еди какво си. Тя, идеята се ражда по някакъв много странен начин с доза щастие. Беше, аз просто прочетох книгата на Весела и се обадих и казах, Весе, ще правим филм. И тя вика, супер, и аз за това си мислех. Така че, така започва някакси. Винаги започва от една много малка, уж безобидна идея и нещо, което просто искам много да разкажа. От там тата как ще го разкажа, какво ще стане, ти не знаеш. Ма и не е нужно да знаеш. Защото всъщност мен никога не ме е вълнувала крайната цела пътя. И наистина е така. Смисъл, колкото се връщам назад и си гледам и другите неща, които съм правила, за мен няма по-вълнуващо нещо от това да го стартираш и първата крачка винаги е, ще правим филми от там нататък. Вече се започва и допреди това просто не е имало нищо. В момент, в който кажеш, ще правя филм, вече има всичко и ти не знаеш какво е това всичко, но то ти става ясно, като почнеш да го вървиш. Пълен календар, нали, вълнение, важен е пътя. Това много ми харесва, между другото, не крайната цел, но защото едно нещо е сигурно в живота, че плана, който си правим, няма да е това, което ще се случи. Това е най-сигурното нещо. Да, и това колкото по-рано някакси го осъзнаеш и го приемеш, толкова по-добре си живееш живота и толкова по-лесно приемаш отказите или нещата, които не се случват така, както трябва, или проектите, които пропадат. Колкото пъти се връщам назад, винаги, като виждам, че нещо не е станало и после, като видиш какво е станало пък, защото онова не е станало, просто наистина си даваш сметка, че е за добро или не е за добро, ми такъв ти е пътя. И нещата, които не са станали, те са те научили също на нещо. Те не са просто изгубено време. Какво да очакваме в близкото или не толкова близкото? Бъдеще или е тайна? Тайна е, но очаквайте. Очаквайте. Има какво. Всички проекти ли сте тайни?
Не, този така, в смисъл, най-големият ми проект ми е тайна още, да. Но след това какво да очакваме, какво е, това ще... Аз сега ще развивам, може би, имам идея за сериал. Ще поставям в Младежкия театър от септември месец представление като режисьор. Професионална идея за сериал, за който ние те гоним, моята компания, от години да работиш с нас. И ние всъщност... Те още не са ме наели. Не сме подписали договор, защото... Ние с нея, тя има други истории, сте подписали договори, за които си говорих с нея. Да, че, нали? Те тръгнаха... Да, права си. Ами точно така, защото те тръгнаха с... Те ме наеха... Опитаха се да ме наемат, но още не са реално за конкретна история, с конкретни параметри. Но така де, ние утре имаме среща и аз ще ви разкажа, че всъщност историята ще е съвсем друга. И ако искате, Ето, Алекс, пустихте 5 минути от утрешната среща. Нали, отваряме време за йога и медитация. Така че... Окей, разбрах. Добре, другото е тайна, но има вълнуващи тайни, което има. Е супер. Да. Добре. И едно, т.е. две последни в личен аспект, да върнем, да ви върна обратно в личното. Яна ми каза, че тя е скарана с цифрите, че това не работи за нея. Ти ми каза, че тя може да купи сирене и за 10, и за 110 лева, да. Няма да разбере разлика. Да. Как се оправяте в тази... Ти тотално си взел тези функции отново по... По неволя. По неволя. Да, има неща, които съм ги взел по неволя. Не знам, не сме го анализирали, не мога да го дефинирам как се оправяме, ама явно успяваме по някакъв не начин. Не те стресира това. Намерил си му... Вече не, може би на времето малко... Той се опитваше да ме променя, това беше абсолютно загубена карта. Да, имал си някакви опити, но в един момент това е положението. Това е ситуацията, съобразяваме се с ситуацията. От време на време и се опитам да й кажа някакви неща за... Не, виж, тя си се консултира с мен, примерно, за някакви неща, откъм, примерно, там, финансови. Алек, този договор добре ли е? Аз се консултирам. Обаче аз накрая казвам, знаеш какво, отивай си при адвокатите. Чиста работа. Чиста работа, смисъл да не се... Окей сме така. Добре сме. Яна иска къща в Италия, къща в България. Искам. Без да осъзнава, че тези неща имат определена стойност с някакви различни нули. Но това няма никакво значение, нали? Да, има няма. Проблем, трябва да се намери решение. Не, то дори не е проблем. Ако го разглеждам има като проблем, ще му намеря решение, разбираш ли? То това е психологическия момент. Не, аз просто знам, че ще стане. Не знам как, но просто знам, че ще стане. Тя си знае, че ще стане. Кога съм бъркала? Да. А знаеш тя какво ми казва? Нямам никаква идея. Аз не знам с каква луда глава тогава се хванах с това момченце. На 22 или... На 22 беше. Тук що бях навършил 22. Ето така, да. Ужас. Всеки път, като се помисля и ми побива тръпка и ска, боже. А днеска не би го направила или... Днеска с 22 годишна момченце не би го направила. Ех, ти не намеря някой симпатяга такъв еродиран. А не, ме, ти представяш си на 22 години да си супер еродиран. Не, това по-скоро би ме отблъскало. Да, си нещо сбъркано. Да. Да. Ето, обаче. Обаче вие сте... Ема аз вече не съм на 22. А, слава Бог. Не си остана. Майка, знаеш, като Алек като навърши... Вие сте едно цяло. Алек като навърши 30, нали, годишнина и такова. Да, и майка ми каза, ох, отгледахме си го. Те сигурно и те са били притеснени, всякото са дали да мисля. Дали ще се задържим? Еми не е смисъл, на 22... Много рано родихме, роди... Ти на колко беше? А не, аз не бях, на мен не ми беше рано. 25 навършени тук, що? Е, както беше 23-25. На 25. Да, добре. Да, това поколение приближава се, защото младите още повече се връщат към това как е било преди. Това е циклите в историята, в живота. Аз бях малко по-голяма, но... Аз за него говоря. Да. Виж сега. И моя мъж е по-млад. Аз се викам, имам си млад мъж, но ти... Аз те бия. Биеш ме, да. Биеш ме. Добре. За финал, ние с двама ви по-отделно говорихме за мечтата за България. Обаче, има ли нещо, което вие двамата събрани заедно
е общата ви мечта за България? Аз знам твоята, знам твоята. Ми, тя, не знам, аз не знам, съм питал и една за 2050 каква е нейната мечта, но предполагам, че и тук сме се припокрили, така че общата мечта е да, според мен, общата ни мечта е след 26 години да имаме къща в Родопите. И в Италия, разбира се, спокойно. Ама това е такава някаква много... Ама чакай да довърша. Чакам. Чакай, аз сега стартирам просто. Чакай, че стане тук съкът лъка накрая просто. Извинявай, мълча си, както виж. Аз и през повечето време си мълча, защото и като седем са елег двамата и той просто не ми дава думата. Кажи. Това трябва да питаме дали е така за днес. Ще видиш, ще го изчислим, после ще измерим. Добре, ще засичаме. Нека ранно време. Добре. Нали, тая къща в Родопите, тя е някаква метафора за свобода и някаква чистота, а пък с надеждата, че децата ни са много стойностни, но и честни и добри хора, които са успяли да вземат добро образование някъде и това не означава университет. Означава да не са невежи. Но говорим за мечтата за България, не за нашата лична. Аз отидох някъде другаде. Затова се опитах да те спра, ама ти не... И, добре, и Хана да стане министър-председател. Кой? Ая! Хана ще ги съсипе. Ая, признай си. Хана ще ги съсипе. Добре, наново. Въпросът ти го чух. Мисля, че нямам какво да добавя. Second double. На базата на предния ми отговор, който бяхме само двамата, нямам какво да добавя. Смятам, че сега ни се припокриват мечтите за България в контекста на образование, здравеопазване и... Ще разбереш. Да. Ще разбереш, добре. И да сме живи и здрави, нали? И след да колко сме... години е това? 26. А, да, окей, okay, нека да сме живи и здрави. Нека да сме живи и здрави. И да не сме вечно млади. И да не сме вечно млади. Не. Окей, да. Wrinkle it up, baby. Не, супер е, да. Е, това е друга тема, която ме трябва вече. Да. Хората много почна да ги е страх да устаряват. Да. Което всъщност е, ние с него си говорихме за във възвишение вечно млад бъди. Всъщност е проклятието над Асенчо, който и си оставам вечно млад. Така че, ето. Окей е да имаме. Абсолютно е окей. Колкото повече, толкова по-окей. Защото ами да, значи, че си на 100 и още си жив. Да. И все пак това е, нали, целият живот, който е минал през теб, разбира се, че ще има отражение, защото трябва да го крием. Супер! Много ви благодаря. И ние благодарим. Ние благодарим. Яна, Алек. Повече Алек, отколкото Яна в този подкаст. Ще го измерим. Благодаря ви много и до нови срещи. До нови срещи. В този, какво беше? В този свят или в другия? В този свят или в другия. Ако този разговор ви хареса и сте любопитни кои са другите гости в новия сезон 3 на Неуморимите, харесайте и ни последвайте в предпочитаната от вас платформа. Ако познавате обикновени, необикновени българи, пръснати по белия свят и чиято история непременно трябва да бъде разказана, пишете ми на neumorimite@gmail.com.